Към една от водещите новини през вчерашния ден, поредна катастрофа на пътя Русе-Бяла. 10 души пострадаха. За щастие инцидентът се размина без жертви. Ясни ли са причините? Има ли практика, чрез която да бъдат предотвратени тези инциденти? С ограничителни колчета, например. С всички тези въпроси отиваме сега към Наталия Йорданова, за да разберем има ли отговор. Наталия, здравей! Здравей! Нека първо да ви кажа няколко думи за състоянието на хората, които пострадаха. Една жена на 62 години, както и съобщихме вчера, се е наложило да бъде оперирана. Операцията е преминала успешно, тя е била лека и жената е в добро състояние. Ще остане за няколко дни за наблюдение в болница Канев. Това съобщиха оттам, а иначе останалите 9 души, които са имали предимно повърхностни рани, още вчера са били прегледани и освободени. На един от тях е било препоръчено да остане в болница за интервенция на окото, но той е отказал. Що се отнася до възможните механизми, с които да бъдат ограничени пришествията по този път, знаете, през септември бяха монтирани на критични участъци гъвкави колчета, които ограничават скоростта и най-вече предотвратяват изпреварването, което пък беше основна предпоставка за възникване на тежки катастрофи по този път. В участъка, в който стана вчера катастрофата, такива колчета няма. Ние потърсихме малко по-рано тази сутрин експертно мнение. Ще го чуете след малко автоексперта Свилен Костадинов. Според него, след като експертите от агенцията пътна инфраструктура са преценили, че на този участък не е необходимо да бъдат поставени колчета. Значи това наистина е така. Той твърди, че участъкът, въпреки завоя, който там е плавен, е достатъчно широк, така че да могат да се разминат превозни средства, било той с габаритите на камион или на автобус. Но пък той има една друга препоръка към властите да ограничават движението на тежкотоварните камиони в часовете, в които има особено засилен трафик. Тоест, това са онези дни и часове от седмиците, в които хората пътуват преди и след почивни дни. Но нека да го чуем. Този участък, доколкото видях и аз се съсещам, е една плавна крива с доста голям диаметър. Има наличие на пътна маркировка. Трябва да се отбележи, че пътният участък е бил мокър. Габарита на пътя там позволява безпрепятствено разминаване при ненавлизане на нито едно от двете превозни средства в лентата за насрещно движение. Каква е причината точно на този участък да не бъдат поставени колчета? Аз не мога да кажа. Вероятно не е бил участък с концентрация на пътно-транспортни произшествия. В близките години не са настъпвали тежки пътно-транспортни произшествия, за да може точно в този участък да не бъдат поставени колчета. Не беше въведена забрана за тяхното движение. С забрана на това движение бе възможно да се предотврати съприкосновението на този тежкотоварен трафик по пътя Русе-Бяла с леките автомобили, които семейства и водачи се прибираха след празниците. Причините за инцидента, който се случи вчера, все още се изясняват, но по първоначалната информация, след направените огледи и разпит на свидетели, най-вероятната причина е несъобразена скорост с мократа настилка. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Продължаваме да следим състоянието на пострадалите в новините. 33 души са хванати да шофират пък след употреба на алкохол само в рамките на вчерашния ден. Дрегерът при 21 от тях е отчел до 1,2 промила, при 12 от тях дори над тази стойност. По време на интензивния трафик са проверени близо 11 000 превозни средства, съставени са над 2200 фиша и близо 600 акта. Сред проверените над 12 500 водачи, забележете, и пътници са установени 6, които са управлявали с дрога в кръвта. 8 са отказали да бъдат тествани. 6 на 2000 и над 2000 човека сякаш звучи като добра новина. Но за всичко това ще си говорим сега в следващите минути в студиото, заедно с главен инспектор Лъчезар Близнаков от Пътна полиция. Здравейте! Здравейте! Честита нова година, здрава да е и с по-малко загинали на пътя, можем да си го пожелаем. Сигурна съм, че вие ще се присъедините към това пожелание, защото наблюдаваме отново така травматизъм по пътните артерии на страната. Какво може да ни кажете вие като старт на годината? Прочетох част от статистиката. 6 човека с дрога в кръвта,
на 2000 сякаш звучи прилично. Друг е въпросът колко още не са тествани или уловени. Вие го казахте и данните, които цитирахте, са за едно денонощие. За едно денонощие, да. А за 10 дни покрай коледните и новогодишни празници, случаите, които са свързани с управление на моторни превозни средства след употреба на алкохол или наркотични вещества, в този брой са включени отказите да бъдат изпробвани тези водачи, са 543 за 10 дни. Това вече звучи по различен начин. Ние апелирахме към всички, обяснихме и предупредихме, че пътната полиция и охранителна полиция, силите на МВР ще са по пъти и ще следят. Виждате, че явно не ги притеснява хората да седнат в това състояние зад волана на автомобила и да управляват 543 такива водачи за 10 дни. На какво отдавате подобно поведение? Всъщност започнаха да се конфискуват автомобили. Много по-драстични станаха мерките срещу тези шофьори, които си позволяват да шофират под влиянието на алкохол или наркотици. Имаше доста такива случаи, които чисто медийно също се отразиха. Вижте, като цяло основното нещо е, че всеки си обяснява нещата с това, че на него няма да се случи. Напротив, случва се всеки ден на този, който най-малко очаква. Потърпевши обаче в повечето случаи са невинни хора, затова трябва да сме по-отговорни, да не подценяваме управлението на моторни превозни средства, да не си мислим, че това е една рутинна дейност, която извършваме и сядайки зад вулана да неглижираме и да управляваме така. Сякаш нищо не може да се случи. Напротив, случват се много сериозни неща, всеки ден и цифрите го потвърждават. По отношение на контрол и тези цифри, които цитираме, да, ние отчитаме данни, които ни удовлетворяват и сме радостни да отчетем тези данни, защото всички тези случаи, за които говорим, управление след употреба на алкохол и наркотични вещества, отчитаме спад през последната година. Тоест работят тези мерки с драстичните работят санкции за тягане на наказание? Категорично заявяваме, че работят с всички мерки, които отнемане се предприеха. Отнемане на книжка веднага и така нататък. И този контрол, който на нас ни коства изключително много усилия, но няма да спрем да го прилагаме. Твърдо сме решени да продължаваме в тази посока, защото цифрите ни дават тази увереност. Дайте цифрите, да. Имате конкретиката, което е много хубаво. Ами, да не ги разбиваме, ви предлагам така. За цялата година, да, 2023 година, всички случаи, свързани с употреба на алкохол, наркотични вещества и отказите да бъдат изпробвани водачите, са 17908 за годината, което е 1200 по-малко в сравнение с 2022 година. Това е значителен спад, който се дължи, и тук държа да акцентирам, че това намаление при повече извършени проверки и по-висока административно-наказателна дейност като цяло. Административно-наказателната дейност, изразена в съставени документи, актове, фишове и електронни фишове, нараснала значително. А случаите... Имате ли данни за това? Да, разбира се. За 2023-та са издадени 1,565,833 електронни фиши за скорост. А за конфискувани автомобили? За конфискуваните автомобили не мога да се ангажирам, но тази мярка е изключително работеща. Тя действа. Тя стряска хората повече от всичко друго. Както сме казвали и преди, явно те се притесняват повече от това да им вземат автомобила, отколкото че ще убият някой на път. Това е изключително притеснителното. Връщам ви на случая от вчера, който разисквахме в новините и сега в живото включване на колегата от Русе Наталия Йорданова. И докато гледаме с вас живото и включване, става въпрос, да кажем, на зрителите, които сега си пускат телевизора и нашия канал, че вчера се случи катастрофа с автобус. Слава Богу, няма жертви. Размина се на косъм голяма трагедия. Русе бяла е отсечката. Изключително познат път, който познаваме като път с много катастрофи. И се заговорихме с вас, докато гледаме, че колчетата, по примера на Кресненското дефиле, за него веднага се сещам винаги, когато говоря за колчета, които се слагат така по осовата линия, всъщност предотвратяват подобни инциденти. Тук не знам дали можем да говорим директно и да правим връзката с колчетата и този инцидент, но със сигурност едно такова обезопасяване предотвратява възможността за неправилно изпреварване. Точно така, колчетата доказаха своя ефект в Кресненското дефиле по безспорен начин. Категорично там ефектът е страхотен. В случая за това пътно-транспортно произшествие не би имало значение, ако имаше такива ограничители на платното за движение, защото
класическо подценяване на ситуацията, поне по първоначалните данни, които имате, виждате, че автобуса се е движил в лява крива, напуснало е платното за движение в дясно, поради една или друга причина, най-вероятно не е съобразил скоростта си. И тук трябва да се спомене, че в този сезон на годината трябва да сме много внимателни. Свидетели сме на температури положителни 6-7 градуса, но вследствие на сутрешните мъгли и росата, която се образува, платното е изключително хлъзгаво. Сцеплението на автомобилните гуми с платното за движение на настилката е много слабо. Така че такива изненади са възможни в този сезон на много места. Хубав съвет дадохте на всички шофьори. Сега да погледнем към 23-та година. Тя измина вече. Изпратихме я. Имаме и данните за войната на пътищата. Тежки пътно-транспортни произшествия. Прощавайте, съотносимо и сравнено с 22-та и 23-та. Има ръст на тежките пътно-транспортни произшествия. Жертвите обаче са по-малко, с 0,8%, макар и с малко са по-малко. Ранените са с 8% повече. Пак казвам, сравнението е, виждате, уважаеми зрители, на графиката, която подготвиха колегите, 22-та с 23-та година. Тези данни обаче, да кажем, вероятно ще се променят. Защо се променят данните и защо гледаме на тези данни като нещо моментно, което тепърва ще можем да обобщим и да направим равносметката? Да, данните за 2023 година не са окончателни и няма да бъдат такива близките месец-два, защото се изчакват резултати от много назначени експертизи по образувани досъдебни производства, също така и състоянието на ранените при тези пътно-транспортни произшествия. В някои случаи те са тежко ранени. Не дай си да почине някой от тези хора. Променят се цифрите, веднага ние следим състоянието. За някои произшествия имаме данни, че те не са възникнали вследствие на допуснати нарушения, вследствие на влошено здравословно състояние на водачите, което също ще се отрази на статистическите данни. Какъв е изводът от тези данни, които гледаме в момента и които виждаме на екрана? Ами виждате, сравнението между тези две години. Ако върнем още малко годините назад, следваме тенденцията към намаляване на жертвите, което е и нашата цел точно така. Това би могло да се нарече наистина добра новина, но така ли е? Устойчива тенденция към намаляване на жертвите при пътно-транспортни произшествия. Каква е причината? Мерките и това, за което говорихме до момента. Повече административни наказания, конфискуване на автомобили, отнемане на книжка. Всичко това е комплексно. Причината? Това, което казвате за конфискуваните автомобили, е доказателство как когато всички институции работят съвместно и се движат заедно в една посока, нещата се получават. Ето тази мярка е показател точно за това. Добре, и на финала на нашия разговор, гледам, че 10 часа и една минута следват новините, но на финала ще продължим ли да получаваме на приложение на телефона си честитки, както ги наричат хората от пътна полиция. Тоест, когато ни губите, тоест, хванали сте ни в нарушение през камера и получаваме известие на телефона си през Viber. Да, ще продължи тази система да работи, ще се известяват. Това е една превантивна мярка също, която е с доста добър превантивен ефект. Има хора, които пътуват, може би си позволяват да шофират малко така по-недобре, да го кажем. Когато получат такъв SMS, той им действа възпитателно, превантивно. Променят стила си на шофиране веднага в процеса на пътуване. От друга страна пък има хора, които са доброжелателни, желаят да знаят, че са глобени, да си понесат наказанието, да си изчистят, да си заплатят глобата и всичко да бъде наред при тях. Така че да, това е една добра мярка. С имейл или с въпросното приложение? По всякакъв начин вариантите са много. Също така и с хората, които работят повече с компютри и така нататък, онлайн банкиране, с регистрациите в системата за сигурно електронно връчване, вариантите за разплащане, за връчване, да, са разширени. Това нещо вече работи. Имаше и такива телевизионни репортажи. Аз имам и такива познати, които леко са превишили в скоростта, но това веднага е било отчетено. В градски условия става въпрос и веднага са получили. Много е възпитателно. Това беше една от основната цел, да, на тази система. Можем все още да проверяваме и за невръчени постановления и фишове на сайта на МВР. Предполагам, това все още действа. Да, да.
не се прекратява тази възможност. Не се прекратява, ще продължи. Дори напротив, разширяването и опциите на тази система ще се разширява. Благодаря ви много за това гостуване. Отново здрава, успешна и мирна година успешна да имаме. Успешна да е за всички. Благодаря ви. Новините сега, уважаеми.